Здравейте хора, аз съм SamBixBG Player и днес продължаваме с Clash Royale. Така, да видим тук какво има. Да, Електроуизърда. Аз играх на турнамента, обаче загубих. И не ми се даваха 100 диаманта и поради тази причина не участвах отново. Сега да направим една-две атаки. Така, този е на моя лево. Дано да бъде лесен. Сега пускаме пеката и бомбера, за да видим какво ще пусне. Но той веднага пуска улича и той ни размазва. Така, ще се опитаме тогава от този лейн. Така, пускаме и армито. Това не е много добре. Пускаме мини пеката и се надяваме тя да овладее нещата. Ако не, гадно. Не, този уич ни напъва яко и е зор. Така. Тук ще пуснем още една фурна. Виждаме уича умира. И сега ще пуснем един скелетен армии. Но той пуска бомбер естествено. И бомбера ни размазва. Така, пускаме от тук една мини пека. Тук този направи грешка. Така. Не. Гати ужас. Добре бе, какви са тия бомбери от него бе? Ба, той се научи, си ги вади от задния джоб бе, да му се не знае. Така, имаме една минута. Давай. Така, моето момче. Така, пускаме спир гоблини, тук пускаме и такива. Тук това. Този ще ни бие по някакъв нелеп начин, заради което се дразна страшно много. Не, губиме. Колко гадно хора. Така, ще пуснем още една игра. И сега се надяваме да победим. Така. Отначало нямаме хубави карти. Пускаме спир гоблините тук. Отзаде бомбера. И тук скелета на армито. И се надяваме скелета на армито да направи нещо. Защото не е много добре така. Браво на нашата армия. И сега поемаме нещата в наши ръце за сега. Така. Надяваме само тази пека да не докопа. Айде. Така.
Ще изчакаме, за да го видим къде ще пусне. Но айде ще пуснем от тук мини пеката, спир гоблини и един бомбер. Така, бомбера сега ще ни помогне. Но не чак толкова. Така, давайте, мили мои. Сега пускаме. Айде и то свича. От тук пускаме една фурна. Но тук тези ни напъват яко. Надяваме се сега да победим. Защото не искаме да сваляме купи, а само да вдигаме. Така, пускаме бомбер, арми и мини пека. Сега давайте. Браво на вас. Така. Давайте. Така. И още малко оставаше. Точно това искахме, малко да поотдалечиме от... И победа за нас, хора! Да, браво на нас! Така, това беше всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао!